И така, хора, добре дошли във втория епизод на FIFA кариера. В момента качвам първи епизод. Само да не стане като Атлетико Мадрид и Севиля 2-0 за Майнет. Аре, почваме мача. Хайде! Welcome to the La Liga. Мафиот. Малко не му достигна. Прави го атак. Трябваше по-силно мисчеш ми. Виждам назад, че няма на кой. Тук влизат бутоните напред. Седята, само да не като минали. Ето, той ми се хвърли като мечка. Гати седят. Мале, ще бъда хора, когато ме интересни. Има атака. Да видим колко ще я провалим или ще вкараме. Както винаги той ще ми я вземе. Какво специален? Ване, какво? Ти си! От него. Засада. Не, нищо по-добре. Не! Как ще ми се омота в краката? Как ще ми се омота в краката? Айде! Браво! Браво! Защо моите играчи не пазят никой? Не! Браво, вратар! Не, стига, как 45? Просто какъв късмет! На празна врата! Първи им шут, първи гол! То влиза с бутоните напреде! Няма фаул! Съдя! Ето го и второто време.
Не. Никакъв шанс това да се отмоти. Ламиде. Ближи са. Оле, симуланти на Макс. То пък. То спък. На кой е момче? Чисто, май! То съдята се съдята. Тук ще замълча. О, пускам Марко Мартин на вратата. Засада. Казвам ли засада да нямаш? Ето! Тък му да шута и ще ми я вземе! Това какво е? Айде, махай се, айде, Гомес! Циганин! Така, хора, има атака! Ще направим и този път нещо. Естествено, че не! Защо ли играя тази игра? Само се изнервявам. Другия матч ще трябва да победим. Има ли време за един гол? Има! Правим го на аутатак. Аутатак. Веднага. Барал, циганал, къвто е си ти. Сега правим смена още да им пролим такта дано да не стане дано. Бака, махай са. Ракитич, ти са Марко Мартин. Ти си. Айде! Можете! Ей, тая черна мамба, колко тича! Какво съм направил пак, съдия? Гледайте го! Хора, искам да напиша, имаше ли тук с някакъв фаул? Имаше ли? Кажете ми! Или просто трябваше да се извърша смените, за да даде фаул на тях? То пък си мисли, ще направи нещо! Искам реплей! Реплей! Искам реплей, хора, искам да видите на реплея. Така. Той спъна мен, пък дава дуспа на него. Странна игра в FIFA, много странна. Така, хора, това ще е за днешния епизод. Да не харесва.